популярно. Преди сесия винаги ще спим в понеделник кафетата заедно. Извинявайте, че толкова рано началото на седмицата, но мисля, че ще кажем интересни неща. Това, което ми направи впечатление, че този път дневният ред на Общински съвет е доста по-широк. Може би голяма част от колегите се взели под забележка на активността на Общински съвет Бургас. И ако сте обърнали внимание, утре в дневния ред има 62 точки, от плюс 14 питания на общински съветници. Това, което все пак обаче ми прави впечатление, че 53 от тези докладни записки са произлезвали от администрацията на община Бургас, 3 от администрацията на общински съвет, които са чисто технически, и единствено 6 докладни записки на общински съветници. 14 питания, които всяко едно по себе си е много интересно, но призовавам колегите с питанията си след това да могат да предвижат някакви по-сериозни дейности в тази посока, защото това, което имам наблюдение, е, че последните години питанията остават само като отговор в пощенска кутия. Ако обърнете внимание, от тези 53, които са от администрацията, 33 точки са абсолютно текущи и те касаят повече продажба на общински жилища, отдаване на имоти под наем и прекратяване на съсобственост. Другата малка част от 53, които стават 20, също са текущи, които касаят актуализации и преактуализации на планове. И безспорно има няколко значими, като от тези значимите това е поемането на общинския дълг за изграждането на многопрофилната болница за активно лечение на детски болести Света Анастасиева в Бургас. Това е докладната записка, която касае индивидуалните електрически превозни средства. И докладната записка, която е внесена от нас, от името на Костадин Андонов, която касае квартал Сарафово, или тя принципно касае повечето малки населени места. Не знам дали усещате иронията ми, но има една хубава приказка, че като хората са на работа, не ги търси за работа. Надявам се общинските съветници във всичките си комисии, които са изразили недоволство от това, което правим на улиците, срещи с граждани, иронията, която са проявявали, а вие много се разработихте, да вземат под внимание как работим и че наистина, когато групата на Движение България на гражданите и нашите общински съветници, които започнаха приемите през тази седмица, тя не е само тази седмица, много време назад, бързо решихме да внесем няколко сигнала. Те сигнали са доста на брой, близо 15, до края на седмицата може би ще бъдат 20 сигнала, които сигнали касаят проблемите в малките населени места. Имахме възможността, знаете всичките графикът ми, имахме възможността да посетим Лозово, Долно езерово, Горно езерово, Българово. Обръщам внимание на Лозово и Българово, защото знаете, че през последния месец тези два квартала, т.е. един квартал Лозово и град Българово, привлекаха изключително обществено внимание за недоволство на хората. И това е факт. Факт е, че не само тези места, ще обърна внимание повече на тези места, но генерално погледнато, проблемите, които ги имат тези населени места, ги има навсякъде. В Лозово се срещнахме с проблеми, които, предполагам, че като журналисти трябва да сте ги забелязали, не може да го събере главата, как е възможно населени места на 3 км от центъра на Бургас, квартали, да изглеждат по този начин. Като се започне от библиотека, която е в Ламарина, и се стигне до незавършена нито една улица. Призовавам вас, медиите, да обърнете внимание за един много сериозен проблем в този квартал. А това е не само, че инфраструктурата не е завършена, но това, което констатирахме, че четирите фирми, които са подизпълнители на ВИК Бургас, на практика те са спрели да работят. Извън сигналите, които сме внесли в общината за бързи действия, предстои да оформим редица питания, които питания няма да бъдат само до администрацията на Общински съвет Бургас,
институциите, защото казусът, който е в Розово, е доста сериозен. Готови сме дори да стигнем и до по-далече, защото това, което констатирахме и това, което разбрахме, че дори за предплатени средства, които са е платила страна на държавата на фирмите и изпълнители, те са спрели да работят. 9 дена четирите фирми в квартал Озово не работят, с изключение на пътят, който е към Озово, който се изгражда от община Бургас. Проблемите с непочистените кони, дори не смятам да го загатвам, но голяма част от недоумението в хората, които срещнахме, как е възможно 2 месеца след бурята да се стигне до тук, че всички комплекси, квартали и населени места да са в буреняци. Имайте предвид, че сме изправени пред много по-сериозни катастрофи, защото станахме свидетели на почистени клони от страна на хората, които са ги депонирали в края на населените места и голяма част от тях се намират в канавки, които канавки при началото на зимния сезон, имайте предвид, че това при предвиждащи дъждове или води, ще станем свидетели на катастрофи, това, което сме гледали на много места в страната. И тогава ще говорим за непочистени дерета, за непочистени канавки. Това е втори много сериозен сигнал, който дори като сигнал, който сме внесли до администрацията, той е обществено значим и трябва да се обърне по-голямо внимание. Проследих естествено и как върви дебати по комисиите за многопрофилната болница за детско лечение. Знаете, че това ще бъде една от най-интересните теми утре. Обърнах внимание, че голяма част от колегите общински съветници са внесли питания имат именно в тази посока, да потърсят отговор на това. Ние както през 2020 година подкрепихме изграждането на тази болница и сме участвали активно в дебатите, така и сме с нагласа да го подкрепим. Имаме обаче два въпроса, на които не намерихме необходимо да внесем официални питания. И съм сигурен, че община Бургас ще изгледат нашата пресконференция и това, което със сигурност ще искаме утре да получи на отговор, са на следните неща. Ако усвоим целия максимален размер от кредита, който е в рамките на 12 милиона и 800 хиляди евро, какво ще бъде успепенето на този кредит и какво ще върнем от общината? И вторият по-значим въпрос е нещо, в което призвам кметът на община Бургас, администрацията, общински съветници да помислят, е дали може да бъде намерено съфинансиране от страна на другите общини. Имахме един такъв подобен фонд, който фонд сам по себе си е един добър пример. Какво имам предвид? Многопрофилната детска болница е анонсирана, че тя е за Югоизточна България, че ще бъде финансирана със средства от оперативните програми на Европейския съюз, но е в партньорство между община Бургас, общините от област Бургас, както Сливен, Ямбол и Стара Загора. И тук въпросът, който е от немалко значение, дори болницата да бъде изградена в теренът на МБАЛ Бургас, дали община Бургас не може да намери съфинансиране от тези други три големи областни градове и от малките общини. Безспорно, когато говорим за детското здравеопазване и грижите на нашите деца, няма как да има две мнения по въпроса и почти сигурно ние ще подкрепим и тази докладна записка. Искам да обърна внимание на докладната записка, която са внесли колегите за това приемане на правилник и промяна на правилника за индивидуалните електрически превозни средства. Искам да ги поздравя, защото знам да направите промяна на правилник, изисква големи усилия. В рамките на срещане с граждани еднократно сме повдигали тази тема. Безспорно обществото за всяка една значима тема е разделено. Значи, че в Бургас вече има голяма общност, която е ВЕО общност. Буди много въпроси, но въпреки това смятам, че полагането на едно такова начало в промяна на наредба и създание на наредба е нещо, което ще урегулира процес или интересът на повече граждани да закупят такива превозни средства. Това обаче, на което искам да обърна най-голямо внимание, е именно докладната
последователна записка, която внесахме за изграждането на инфраструктурата в община, в квартал Сарафово. Нения вносител е Костадин Антонов. Знае, че той е представител на квартал Сарафово и в времето назад не е еднократно голяма част от инициативите има било именно за развитието на този квартал. Ръководство на Движение България на гражданите и общински съветници решихме тази докладна записка, първата от поредицата такива, които ще внесем, е да бъде именно за квартал Сарафово. Защо казвам, че е първата и не последната? Защото, ако обърнете внимание от дневния ред на общинския на заседанието на общинския съвет, наистина липсва дневния ред на малките населени места. Това беше една от водещите ни цели в програмата — изравняване на жизнения стандарт, развитието на малките населени места и привличането на по-голям интерес към тези места. Дебатите, които са вървяли в комисиите, съжалявам, че аз не успях да присъствам, знаете каква е причината, свързана с моята подписка. Костадин Антонов ще даде повече разяснения. Са били повече в посока как да бъде отхвърлено едно добро предложение, отколкото да му се намери неговото решение. И тук е разговорът, който ние търсим, е дали сме готови да работим в тази посока в края на мандата, или тази тема в бюджет 2023 ще бъде заметена. Ако се спомните на едно от последните ми представения в началото на подписката, аз ви казах, че след подписката ние ще търсим политическия дебат. И когато си позволявам да кажа, че търся политическия дебат в нещо, винаги политическия дебат от тук нататък ще бъде за развитието на града. Гоце, дали да ни кажете малко думи за докладната записка и това, което се е сблъсквало? Реших да входирам докладна за квартал Сарафово, защото вече квартал Сарафово е като един малък град. През последните години 15 има мащабно строителство. Само в инфраструктура общината никакви средства не влага. В момента по последна справка над 5000 жители живеят в квартал с постоянно местожителство и 1000 чужденци. Аз няма как да стоя безучастно, да гледам как майки с бебешки колички вървят по пътното пътно, поради липса на тротуари. Във всеки... Да пази Господ, как още не е станал инцидент с някои бебенци. Квартал Сарафо е с един вход и с един изход. Значи тази улица се е превърнала в магистрала и родителите вървят по пътното пътно. Затова върши да входирам тази докладна. И малко обидно ми стана от колеги, които търсиха защо не била измерена улицата от ОС до ОС. Не било направено геодезическо заснемане, нямало касица и докладната. Ние не решаваме ли проблема на гражданите на Сарафово или търсим косури в докладната? През последните дни направих открити приемни в кварталите на Буркас, аз останам потресен. Квартал Лозово, библиотеката беше в един фургон. На детската площадка имаше около 30 дечица. Детската им площадка е две люки, едната беше чупена и една парзалка. Ако ние не можем да помогнем на децата си във всяко населено място да има една модерна детска площадка, за какво говорим от тях? Най-честият въпрос беше ми е защо плащаме данъци във всеки квартал. Това е ежедневие. Аз колкото пъти, където отида, ние защо плащаме данъци? Аз отговор нямам. И си изтеглихме даже в миналия бюджет, бяха заложени 7 милиона за моя град, моят квартал и нищо няма в тези квартали. Няма една детска площадка нормална. Вижте, тук между другото не конкретен казус. И ще търсим постоянно. Сигурен съм, че ще ви е интересно. Знаете ли, бяхме повдигнали една тема за избираемите районни кметове и тогава тя не беше разбрана. Сега се оказа, че голяма част от хората, които са вече жители на кварталите, те не познават териториалните си директори. Даже не бих ги нарекал.
генерален директор и те са административни длъжности. Хората казват, на времето поне търсим отговорност от някого. Другото, което ще поработи нашия юридически екип, е в посока промяна на правилника, дали можем да направим така, да задължиме отговорниците или избираемите кметове да присъстват на сесията на общински съвет. Дали можем не в писмен вид внесено питание до администрацията на общински съвет, да имаме блиц контрол на тези хора. Защото, вижте, блицконтрола, ако съществува в Народното събрание, блицконтрола в Бургас го няма. Блицконтрола, най-просто казано, е да могат да бъдат задавани директни въпроси към администрацията, но не питания, които предварително да могат да бъдат търсени, смисъл такъв, да бъдат намерени, смисъл такъв да бъде даден писмен отговор. Блицконтрола е отворен вариант на разговор, в който изслушвайки или задавайки въпроси към всичките такива представители на общината в кварталите и избираемите кметове, да можем да им потърсим отговори и сметка и да чуем каква е тяхната визия за развитието на тяхните населени места. Защото най-големият проблем е в това, че не само хората, че не ги познават, не казвам, че не ги познават всичките, те търсят извинения в общината. И казват, ние предвиждаме нещата, обаче от общината пари няма. Вас да ви попитам, някога да сте видяли кметове извън тяхното заклеване, което е изключително лоша практика. Аз имам преки наблюдение как в другите общини на общински съвети присъстват абсолютно всички кметове. Но това е тема, която ще развием малко по-късно. Нещо друго интересно, което искам да ви кажа, което смятам, че за нас е важно и ще дам възможност да ни зададете въпроси, е да ви кажа, че през последния месец се допитахме до нашите структури, това е в моите правомощия, да си назнача заместник общински председатели, но въпреки това искаме да го направим по-демократично и се обърнахме към структурите на общинското ръководство. Имаме и други, които ще бъдат мои заместници, това е Боряна Тодорова и Людмил Илиев. Людмил Илиев е на маста, Боряна Тодорова е в служебни ангажименти и просто днеска не може да присъства. Ще представя аз Боряна Тодорова. Боряна Тодорова е колега, експерт в сферата на туризма, един от активните хора в квартал край море. За Людмил Илиев, освен че го познавате, че е представител също на малко населено место и от Черно море, защото с нас ще дам възможност той да ви се представи и ще се радвам на въпроси. Добър ден. Искам пак да благодаря на ръководството на Движение България на гражданите за гласуваното ми доверие. Аз съм ветеринарен лекар по професия. Живея и работя в крайен квартал на Бургас. Темите са много за малките населени места. Ще се старая и ще изисквам разширяване и укрепване на структурите на Движение България на гражданите в област Бургас. Ще работя по много актуални теми, не само свързани с моята експертност, но и общи, които тепърво ще анонсирам и ще засягам от тук нататък. Общо взето, града ни е развит само в една малка тясна област. Всичко извън центъра на Бургас не се гледа, не се поставят актуалните неща. И е време ние да обърнем внимание на това нещо. И да чуем гражданите, нормалните граждани, обикновените хора. Защото те са важни. Господин Табанов, преди малко казахте за районните кметове. Спомняме си инициативния комитет, който бяхте направили, докладната в Общинския съвет тогава. Сега ще се върнете ли към тази тема и какво точно смятате да предприемете? Това, което ме притеснява, че се е свило нашето население. Има конкретни изисквания, кога една община може да бъде с избираеми районни кметове. Вие си спомнят, че тогава широкия дебат, който търсихме, той не намери своята подкрепа. Тя е тема, която
касае голяма част от обществеността. Имам наблюдение, че и други колеги, които бяха част от инициативния комитет, искат да продължат тази тема. И не бих казал, че тази тема, ако бъде повдигната, ние не бихме подкрепили. Това обаче, което ме е научило практиката, експертизата или пъти, който сме извървяли чисто политически, е как бързо да намерим решение за нещо. И за това, ако обърнахте внимание, търсим вариант в промяна на правилникът на Общински съвет, сега и веднага как можем да приемем това, да имаме пряк контрол, защото ние пряк контрол принципно по Закона за местно самоуправление и местна администрация не е даден, но въпросът е как да намерим публичния дебат, в смисъл такъв как можем да намерим прекия диалог с тези хора. Тези хора да дават отчетност от това, което е свършило. Безспорно темата, за която питате, тя е интересна, тя винаги е била важна за нас, но тук трябва да сме сигурни, че има готовност за широка подкрепа от страна на колегите в Общинския съвет.